Ето как можеш да звучиш много по-уверен. Има 3 малки фрази, които те правят да звучиш несигурно. Първо, извинявай, че те притеснявам. Но ти не притесняваш никого, а просто искаш внимание и затова кажи: когато имаш минутка, искам да ти споделя нещо. Виждаш ли разликата? Едното е извинение, а другото е присъствие. Второ, разбра ли какво имам в предвид? Това е все едно да кажеш: може би не се изразявам добре. Вместо това кажи: как ти звучи това? Така каниш за разговор, без да подценяваш себе си. И трето, не искам или не харесвам. Звучиш като дете, което се оплаква. Замени го с предпочитам. Например, предпочитам това повече да не се случва. Вече не мрънкаш и вече имаш стандарт. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай ме.